Вече 12 години съм в сферата на мултилевел маркетинга. И за тези от вас, които не знаят, това е един бизнес, който прави милиарди обороти на година с милиони потребители и включили се в този бизнес партньори. Бизнес, който променя съдбите, също промени моята. И защо реших да ви разкажа тази сутрин да говоря за това? Защото провокирана вчера от песента, с която започнахме хората, подай ръка, аз на тебе и заедно да тръгнем, така ще го перефразирам. Но това е бизнес на отношенията, на добрите отношения. В този бизнес си подаваме ръка, само ръка за ръка можем да постигнем успехи. Само ръка за ръка, когато се подкрепяме в екипа, тогава имаме успехи. Това не е като линейния бизнес да смачка следващия, този до теб, за да имаш успех. Така че, ако желаете да бъдете част от моя екип, включете се, очаквайте моята подкрепа и заедно ще успеем. Хубав ден да имате и много хубава нова седмица.